Общината е втора част на една задкулисна политическа договорка, която започна преди около 6 месеца. Ако си спомняте, тогава се отпуши работата на Столичния общински съвет. С мен бяха водени разговори, беше упражняван натиск чрез един от общинските ни съветници, които след това изгонихме веднага, който директно ми каза: или ще приемеш предложението, тогава беше за сглобка, да влезем в сглобка. Имаш предложение към мен да стана председател на Столичния общински съвет. Последвало с фразата: помисли си добре, защото един председател на Столичния общински съвет може да изкара между 20 и 100 милиона за един мандат, според зависи колко зор си дава. Този разговор и тези показания аз съм дал и пред съответните служби. Само че прокуратурата смята, че няма сведения за търговия с влияние или извършено престъпление, за да образува производство.